Какво би било да получите проект, обаче не от някой архитект, а от самия Бог? Представете си. Всеки един детайл, всяка мярка, всяка извивка е продиктувана с конкретна цел. Днес ще разгледаме точно такъв един божествен проект. Този на жертвеника за кадене, който е предаден в един изключително важен момент от историята. Хайде да се пренесем заедно там, на връх Синай. Опитайте се да си го представите. Едно пусто, увито в мъгла и облаци място, където вятърът сякаш шепне древни тайни. Въздухът е зареден, направо наелектризиран, с едно почти осезаемо, могъщо присъствие. И точно тук, в тази пълна изолация, се полагат основите на нещо наистина свещено. И в центъра на цялата тази картина, разбира се, е Мойсей. Изтощен от дългото чакане, но с дух, който е абсолютно непоколебим. Лицето му е озарено, обаче не от слънце, а от някаква вътрешна светлина. Докато се вслушва се в думи, които ще оформят бъдещето на цял един народ. И ето я. Първата инструкция. Звучи просто, нали? Но всъщност е толкова наситена със смисъл. Не просто жертвеник, а такъв за кадене. И не от какъвто и да е материал, а от ситимово дърво. Изключително здраво, почти нетленно. Още с първите думи се задава един стандарт за вечност и святост. И тук нещата стават наистина интересни. Това не е просто някакъв списък с изисквания. Това е видение, което буквално се изгражда дума по дума. Но как точно става това? Как думите се превръщат в материя? Хайде да проследим процеса. И така, откъде започва всичко? Както винаги, от основата. Гласът задава първите размери с абсолютна хирургическа точност. 1 лакът дължина, 1 лакът широчина. Тук няма място за предположения. Прецизността е заложена още в самата основа на дизайна. 1 лакът, това е древна мярка, да кажем около половин метър. Но по-важното тук не е самият размер, а какво се получава от тези размери. Перфектен квадрат. Не правоъгълник, не кръг, а квадрат. Символ на стабилност, на ред, на 4 посоки на света. Една съвършенна основа. И сякаш, за да няма никакво съмнение, формата се потвърждава отново да бъде четвъртит. Това повтаряне не е случайно, разбира се. То подчертава, че тук няма място за творческа интерпретация, а за точно изпълнение на един съвършен план. Добре, основата е ясна. И сега, видението започва да расте нагоре. Добавя се и третото измерение. От плоска фигура се превръща в обем. А височината – точно 2 лакътя. Жертвеникът вече започва да придобива своята форма буквално пред очите ни. С височина от 2 лакъта, или горе-долу 1 метър, основното тяло е вече завършено. Вече можем да си го представим, нали? Един висок, строен обект с абсолютно идеални пропорции. Планът, който беше изречен с думи, вече е напълно видим в съзнанието. Добре, проследихме как този обект се изгражда, така да се каже, дума по дума. Сега е време да съберем всички части от пъзела и да видим цялостната картина, пълният технически чертеж на този свещенен предмет. И ето го крайният резултат, събран в нещо като техническа спецификация. Материалът – ситимово дърво. Основата – перфектен квадрат 1 на 1 лакът. Височината – 2 лакътя. И стигаме до една особеност, която на пръв поглед може да изглежда маловажна, но всъщност е ключът към всичко. Рогове, които са едно цяло с конструкцията. Да, точно така. Знаете как понякога божественото се крие в детайлите, нали? Сега ще се фокусираме върху една единствена, мъничка фраза, която определя не просто външния вид, а самата същност на този дизайн. Роговете му да излизат из него. Чувате ли финната разлика? Не да бъдат прикрепени към него, не да се монтират отгоре, а да излизат из него. Това е, може би, най-изящният и най-дълбок детайл в целия този проект. Хайде да спрем за момент тук. Какво всъщност означава това из него? Защо тази формулировка е толкова важна? Какво ни казва тя за самата природа на този свещен предмет, който се създава? Разликата е фундаментална. Помислете си. От една страна можеш просто да направиш рогове и да ги залепиш или заковеш отгоре. Добавени.
прикрепени. Но тук инструкцията е съвсем друга. Роговете трябва да са изваяни от същия този горен материал. Те не са добавка. Те са част от цялото, естествено продължение. Това е символ на абсолютна неразделна цялост. И с това разбиране, нека се върнем пак там горе, на планината, при Мойсей, защото той не е чул просто някакви думи. Той е видял видението. И този божествен проект вече е запечатан в съзнанието му, не като инструкция, а като завет. Направо можем да си го представим как повтаря тихо, сам на себе си със страхопочитание. Лакът дължина, лакът широчина, четвъртит, 2 лакътя височина и роговете. Да, роговете, из него самия. Той е схванал не просто размерите, а идеята, особено онзи гениален детайл за целостта. И така, цялата тази история ни остава с един въпрос, който да кънти в съзнанието. В кой момент абсолютната прецизност, онова стриктно следване на всеки детайл, спира да бъде просто техническо изпълнение и се превръща в нещо свято? Ами може би отговорът е точно тогава, когато проектът не е човешки, а божествен.